Здравейте, хора! Днеска ще се опитаме да битнем Deadlocked в Geometry Dash. Знам, че се стигна много добро, но днеска ще се опитам да го мина. И ще видим дали мога. Хайде да видим. Така. Много лесно и сега. Това съм го минал, хора. Окей. Че да е тук? Това е толкова лесно. Така. Това съм го минал, хора. Вижте ме колко много е. Това беше близо. Така. Аз мисля, така. Чакай за накоя. Така. Добре. Джоп, окей. Фейк. Джоп. Джоп. Айде, втори коин де. Това ще ги го. Нов рекорд. О, майко мило. Окей, знам това коин. О, как съм да? Мини, окей, това е лесно. Не знам да кажа. Шип, гоу. Охо, така. Мини, това. Окей. Топка. Така. Сюдато. Добре. Ой, ще го мина. Let's go! И да, това беше от мене, хора. Чао, чао!